допис, както най-много ги обичам. Зимни, заскрежени. И с много, много, много сняг. И това отзад е нашето място. Около 3 декара. Едно време дядо ми там гледаше картофи. Това е пътя за село. Това е така наречената местност Ливата. Отгоре е голяма борова гора, борики само. И тук отгоре някъде е Свети Георги Параклиса.